граждански протести. Той е предизвикан от тези хора, които се свързват с граждани и говорят какво ние българите искаме. Имаме това, така познавам се до сега. Имам заповядане. Казвам си Ивайло Стоилов. Искам да ви говоря малко за... Интересно е, Шкумбата говори, че тук на протеста има представители на опозицията. Правилно. Крачка напред. Това беше съобщено от трибуната. Не назва кои са представителите на опозицията, но все пак има напредък. До 14 януари в МВР е бил получен сигнал за бомба на заплата в тези митинги. Все пак имаме и малко представителите. Митингът бе прекратен 5 часа по-късно. Може би това сигнал, който държали точно сега да ви мислената бомба на заплата. Питам се министъра, защото депутатите не бяха изведени в сградата на Народното събрание. Има следващите хора. Всички това не трябва да трябва бомба на заплата всички измислите на МВР. Затова би всичко да подходя всеки раз, защото и не е първо обичателния кодекс. И пък условно. Който състои и мама за плясове и подругно за кой атак на култура и проведете бразър митинги на манифестация. Имаше безочието от партийски телевизионни агенции, полицията била използвала изолирана сила, а може много повече. Това заплаха ли е господин Ников? И да представите нас като граждани и някакви лупечи.
Имаше за цел да плаща мирните граждани, които да не се включат от следващите митинги от страна на здравето на живота си. За всички, които са тук, за доказателство, че номера няма да бъде. Ние сме тук и искаме да забавната оставка на Михаил Миков. Защо министър Миков в 4-то районно умряхли след позиция Петони Маринов? Няма никакво значение дали това е бил протеста или както твърди президентът на МВР, откъдето в коментарен дома вече се погледнал към небето, е бил арестуван за друго. Няма значение какво е бил там. Когато човек, умрейки до живото в полицейски участък, без да бъде оказана медицинска помощ, нормално е министъра да се подаде оставката. Защото партията не се настоява да книлата става на МВР, а как му дава да се гери по главата. Не само министъра! Освен хората на законна оценка, господин Миков, искам и персонално отговорност от всеки един от членовете. Не мога да кажа коментар, защото имам респект за българската полиция, а всеки, който пие полиция са възрастни хора и студенти, които са всяка първи една не е добре, той не си живото. Искам всеки от тези хора да бъде идентифициран, съден, да заплати инвестиция на пострадалите и да бъде изпълнено предавека на полицията и съвсем безпомогателно да се присъедини към криминалния инцидент, към който Миков реагира. След няма това ще стане, защото ранените договорни адвокати, които безвъзмездно ще защитят правата на пострадалите граждани. През тези години на едно мирно действие в подкрепа на етнически съвърнения на хора бяха арестувани, докато говорите с телефона. Но оставите се нещата. Става да беше някакво да разделява от детето, колкото го съдъл някаква и успешно ударите с задна задача да бъдава задържата. И след това да разлете правата си граждани. Искам да го кажа да го прави на време, за да се кажа където ще му се види от единството на този униформи. Нека разберем кой се крие с картите, защото искам и да вярвам, че живеем в европейска правова държава, а не в полицейска диктатура. Имам основанието и никой постигане на чрезето на съвета от политиката. И всеки от самозабравилата се напълно откъпнато от избирателите си от действителността. Политическите въпушки, които се защитава да се последва само. Да, не си трудно да всеки за другите. До следващия месец. До този месец разумява парламентарния контрол, ако не е ставка. Ако не е ставка, когато се трудно и който да се подадали, ще обявява да се обявява цялото правителство. Няма страна да се тръгва. Не е проверявано, защото се тръгва, опека се тръгва да се тръгва. За да поставим това и тук пъти там, посетена на рами, да го направим паралелно с полицията и да се позволя това, което може да не се тръгва. Ти искам да не снимай. Дай първо по една ръка, бе. Това е депутат от опозицията, ще знаеш. И тук що си говорим, че някога може да сме били така идеологически противници. Политически. И това да познаваш бившия шеф на Софийска градска организация. Аз сега снимай. Аз помисля да се снимам с хубави сини. Само да стея. Старо, ама като видиш човек нещо хубаво. Имате човече. Ама ти клипер. Направо, бям се.